На всички участници в нашата игра D&G Computer 1.32. Здравейте на всички наши приятели и клиенти. Днес ще изтеглим голямата награда. Тя е този таблет Acron с 4-ядрен процесор, с Retina дисплей. Едно много добро таблетче. Отваряме новината, разбъркваме. Доста. Връщаме няколко и този средния ще изберем. Победителя е Александър Миланов. Така. Освен това, всички останали участници, които играха в нашата игра, до няколко дни, седмица ще получат и лицензи на 1.32 за 3 месеца. Благодаря за участието в играта, по-точно на всички участници и очаквайте ни отново.